Вие сте във втората част на Свободна зона. Сега ще поговорим за тенденции и иновации в туристическия бизнес. Една тема, която освен, че предизвиква специфичен интерес, я предлагаме и в рамките на едно наше медийно партньорство, така с идеята да популяризираме някои нови технологии. Мои гости са Николай Николаев и Антон Илиев. Добър вечер. Добър вечер. И така, какво е новото, което може да бъде изведено като правене на този бизнес? И ако мога аз да започна. Да, започвате. Новото в правенето на бизнес и особено в туризма говориме е, че са залегнати маркетингови канали и технологии, които са тясно свързани с социалните медии. Да. Социалните медии, и то не по начина, по който обществото е свикнало да ги използва, като Facebook и LinkedIn и Twitter, известните социални медии, а насочени към бизнеса. Бизнеса или начините, по които тези социални медии могат да възползват бизнеса и по някакъв начин да му генерират допълнителни приходи. И как? Най-общо казано и най-лесно изпълнимо това е, когато обхванеш по-голяма целева аудитория. А тези платформи и социални мрежи именно това дават като инструмент. Обхващането на по-голяма целева аудитория. И тук искам да отбележа, че обхващането на целевата аудитория, на по-голяма целева аудитория не трябва да бъде само цел, а трябва да бъде точно определена целева аудитория, тази целева аудитория, която иска да чуе за нас. Или, кратко казано... Как се определя целевата аудитория? Ами, като цяло целевата аудитория първо се определя спрямо продукта, който предлагаме. Все пак, нали, не можем да... Не всеки продукт е за всеки. В смисъл, специално в маркетинга, а и за маркетинга, който спомена колегата, маркетинга в социалните медии, определението на таргетирането е много по-лесно, понеже чрез интернет, чрез нови технологии, ние имаме много по-голяма информация. За какво? За потребителя. Какво прави? Кога е в интернет? Като е в интернет, какви сайтове посещава? Когато е на тези сайтове, какво точно той прави там? И по този начин ние анализираме поведението му и правим всъщност крайната цел е да му продадем колкото може повече, на колкото може повече хора. Информация. Не, всъщност събираме информация, да. За да може да го, за да му продадем продукта, от който той се интересува. Ако мога да добавя един пример за една доста голяма компания, това е Dell, предполагам всички знаете за нея, има назначени около 100 човека, които 8 часа на ден работят в социалната мрежа Twitter. Twitter започва като микроблогинг платформа, където хората споделят своите интереси, какво правят в момента, но в последствие тази мрежа и интереса, който тя генерира като потребители, е една от основните цели на бизнеса. И тя иска да използва тази група от хора. И как? Сега ще ви кажа конкретния пример. Тези 100 човека, които работят по цял ден в Twitter, следят всеки един клиент на Dell какво пише за компанията. И тяхната цел, крайната цел, е да направят така, че да нямат нито един недоволен клиент. Или това за тях е един вид обратна връзка с техните крайни потребители. Да. И какви са резултатите? Как се развива този нов подход? Ами, всъщност той е нов, можем да кажем, че е нов за България. Понеже се използва вече доста активно, естествено всичко тръгва от Щатите, там всичко първо. Там всички тенденции тръгват от там в този бизнес. Но в България забелязваме, че последната година-две, може би, има страхотен бум. И, специално на социалните медии. Мисля, като използване на социалните медии. И, но новото, което е, че вече не се използват социалните медии само за запознанства, да речем, в интернет от моите хора, а се използват вече от фирми. Много фирми в България вече наемат хора, примерно експерти социални мрежи, които се опитват да използват споменатите социални мрежи като Facebook, Twitter, LinkedIn и така нататък за, така да се каже, за корпоративни облаги, т.е. за
привличане на повече клиенти, за по-големи продажби, за изграждане на бранда на съответната компания и за изграждане на лоялност в потребителите, чрез постоянна връзка. Понеже потребители прекарват наистина много голямо част от времето си, дори работещи хора. Това означава ли, че всъщност говорим за едно подмладяване на хората, които са ваши клиенти? Защото тия нови технологии по-скоро са ориентирани към по-младите. Не бих казал и ще ви дам конкретен пример. Аз като участник в конференцията, която наскоро беше организирана, бях така доста от старата генерация хора, които правят бизнес в България, се интересуваха от тези нови технологии, нови маркетингови подходи и споделиха с мен, че конвенционалният маркетинг, ако мога така да го нарека, като билбордове, реклами във вестници и така нататък, за тях, за техния бизнес модел вече не работи. И те искаха да видят каква алтернатива биха могли да намерят в социалните медии. И всъщност това означава ли, че вече имаме едно подновяване на инструментариума за привличане на интерес? Да, може да се каже. Не изцяло подновяване. Старите канали за достигане на аудиториите все още съществуват, все още са там, все още работят. Радио, телевизия, вестници. Нали, хората все още им вярват, все още ги използват, но като че ли има наистина обновяване, в смисъл като има нови канали, които всеки ден едва ли не се появяват и които сериозни фирми трябва наистина да възприемат и започнат да ползват. Добре, а що се отнася до доверието към този нов подход на привличане на интерес? Има ли някакво разколебаване? Защото ви някакси винаги човек може да си каже, бе, нещо ме мотаят. Да, разбирам ви какво искате да кажете. Значи, това е много интересно, защото като цяло, ако говорим за местния пазар, българския пазар и как да. Българина приема това нещо като нов вид маркетингов подход, повечето от тях, смея да кажа, са доста скептично настроени и това е разбираемо, защото това е една непозната за тях сфера. А скептицизма в какво се изразява? Подозрението в какво е? Подозрението в това, че като експерти, които предлагаме този вид услуга, дали е помощ в тяхна изгода с цяло по-големи приходи, те не вярват, че той ще даде наистина резултат. Може би от тази гледна точка не вярват как една социална мрежа от калибъра на Фейсбук, която стартира по един начин, се превръща в нещо, което може да бъде използвано с бизнес цели. Това е просто, може би, техния скептицизъм, защото те възприемат тази социална мрежа като нещо, което е за хората използват, за да убият време, за да споделят с приятели къде са били на почивка, какво са правили през уикенда и просто не вярват, че това нещо може да бъде използвано с бизнес насочен. А добре, как преодолявате това недоверие? Само да добавя нещо. Доверието в крайния потребител, наскоро четох проучване, че само 14% от хората, които гледат телевизия, вярват на рекламите, което, да речем, 60-те години е било 90%. И всъщност... Колко процента? 14% само сега вярват. Значи да. Намалява този процент? Да, намалява, защото потребителя за повече от три пъти е намалял. Да. Защо? Защото потребителя всеки ден бива заливан и заливан с повече и повече реклами от различни източници. Човек, само докато се разхожда по улицата, един нормален ден, прекарвайки, вижда може би стотици, да не кажа хиляди реклами в ежедневието си. И може би тук е разликата между старите канали за комуникация, маркетингова комуникация и новите, за които в момента говорим. Понеже в новите канали едва ли не потребителят сам избира какво да прави. Има една връзка между потребителите, да речем във Фейсбук. Ако някой препоръча нещо, човек е склонен много повече да го купи, отколкото го види по телевизията. Защото има доверие на човека, който му го казва от среща, защото той се комуникира с него. Човек, който е потребявал този продукт и има допер до него. Ако говорим за туризма, ако това е почивка, хотел... Това е така.